И така, чухме, вече има реакции в началото на работния ден на депутатите. Продължаваме да ги следим в следващите часове в твоя ден до 12. А сега продължаваме с разговор с кандидат кмет. Конкретно говорим кандидат кмет на София. Маща Алгафари е тук при мен. Здравейте, господин Алгафари. Здравей, добро утро. Свикнали сме да ви каним в студията като експерт, преводач, журналист, да обсъждаме теми, свързани с мигрантския поток, криза. Изненада. Изведнъж Маща Алгафари излиза в битката за кметския стол на София. Защо? Еми, защото вече години наред това, което виждаме, то е не само в София. Тук мога да говорим за цяла България. Нищо красиво. Краде се поголовно. Няма нищо направено като хората. Все едно, че още сме в 19 век. Ремонтираме някаква улица, например, като Шишман или като граф Игнатиев на времето или каквото. Повече отколкото в други държави стоят цели мостове. Правят цели градове. Ние една улица не можем да я ремонтираме. Камо ли да изградим нова? Как вие ще се справите с този проблем? Бързо да се ремонтира, както трябва да се ремонтира и да се случват тези неща? Първото, което е, че няма да има мои, твои и техни хора. Защото точно те го правят това нещо. Вземат нещо за, като обществена поръчка, сложат се там някакви дълги срокове, но това нещо вече ще спре. И сроковете не зависят ли от закона? От това как е разписан закона за провеждане на една обществена поръчка? Не, тя обществената поръчка, окей, обаче срока за изпълнение на тази поръчка, на този ремонт... Това как се определя? Няма ли някакви критерии? Не, това заляга в самата обществена поръчка, че ремонт трябва да приключи до еди коя си дата. Те дават огромни срокове, защото знаят, че техните хора... Едвам работят. Добре, това е един проблем, който очертавате от предишната власт. Който проблем искате да решите и казвате как бихте го решили. Не само от предишната власт, това са от край време. От край време. А какво още обаче искате да промените в София? Ако трябва да посочите три неща, кои са те? Аз мога да ги обобща в едно. Ама окото да влезем храни. В конкретика. Да. Окото храни. Както при храната. Човек като яде, когато ястието пред него е красиво поднесено, по някакъв начин има и цветове. Просто да е красиво. Столицата трябва да бъде същата. Това е градският транспорт. Това са улиците, какво това за са тротуарите. Транспорт? Дайте в конкретика. Да градски транспорт. Хората искат да, конкретика. Общо за това, което казвате за ремонтите, до момента в ефира ни, в студиото, го чуваме от кандидата кметове. Да. Те проблемите няма как да са кой знае колко различаващи се, защото всички ги виждаме. Обаче да влезем в конкретика по отношение на решенията конкретика. И приоритетите. Да. Има квартали, които няма връзка между тях. А те са един до друг. Транспортна връзка имате. Транспортните връзки. Няма съответствие между пристигащите автобуси, преначем и метрото. Няма синхрон. Спирките, това не са спирки. Има места, където спирката всичко е един кол забит, на който има някаква табелка, но която пише някакви автобуси. Това красота ли е? А пари има ли, за да се организират нещата както трябва? Защото чухме от други ваши колеги в тази надпревара, че първото нещо, с което ще се захванете, едно от първите неща е промяна, пипане на бюджета за преразпределяне на средства, например, към районните кметове. Спомниш за да се стигнат пари до всички квартали на София. Спомниш си на времето един, мисля, че беше депутат, който дали той, дали си му беше спечелил обществена поръчка за изграждане на спирки. Не си спомням, признавам си. Където бяха на някаква ужасна цена. Всичко, на всичко, винкел, малко боя и това е. Когато работим или когато правим нещата така, че наистина да струват толкова колкото струват, а не 3 или 4 пъти повече от това, лека по лека се спестява този... Тоест пари има, така ли? Пари, не казвам, че има достатъчно, но тези пари, които ги има, трябва да се ползват ефективно. Добре, връзки между кварталите, там където спирките, няма такива, спирките. Тротуари, улици. А сега, идвайки към вас, ми прощаваме, от време на време джипа ми включва, ми изписва, да включи ли на режим оффроуд. Е, чак толкова. Аз съм го снимал дори и съм го показвал. Долу улица Симеон, където е нечета арабската улица, нека така да е, някои хора така я познават, там по същия начин. Миналата или по-миналата година дори го пратих и го публикувах във Фейсбук. Колата ми включва и пише да включи ли на режим оффроуд. Това е в централна улица в София. Тротуарите. Може ли на един тротуар, който е, да речем, 50 или 60 метра, да има 7-8 вида плочки? Добре. А и понякога и асфалт. Добре, дайте нататък. Трябва да има някакъв стандарт. Трябва да има нещо, като... Аз за това го казах, като храната. Трябва да е красиво.
окото храни. Когато направиш така, че на хората да им е уютно, приятно, красиво, и дори по-скъпо да струва, той е по-съгласен, отколкото да струва много пари. Разбрах. И нищо. Какво още? Градски транспорт, пак повтарям, спирки, тротуари. Улици и не на последно място, детските градини. И аз сега кажете за детските градини, че и това го чуваме от всички. Как ще се осигурят места за всички деца в София? И пак казвам, че ние това сме го чували. Въпросът е как ще се случи. Трябва да се изградат. Не може бюджета на София да е 6 милиона и половина на ден. Смятало ли си го колко е бюджета? Не съм 2 милиона и половина. Алфари, но са 6 милиона и половина. Не е моя работа, честно казвам, да го смятам и в контекста на тази предизборна кампания. Но за детските градини знаем колко критики отнесе и госпожа Фандъкова и отнася до ден днешен. И се замислям, дали е пък, ако е толкова проста работата да се построят детски градини, е нямало на цената на това, за да не ги понася тези критики, в крайна сметка да се свърши тази работа и да има места за всички деца, което е изключително важно за всеки един от нас в София. Значи има приоритети. Изграждане на Фандъкова не беше приоритет детските градини. Това ли е обяснението ви? Може би за нея приоритет беше да похарчи милиони за пореден ремонт, принадречеме на граф Игнатиев, за пореден ремонт на Шишман, за поредно, макар и уж за сметка на инвеститори там, за сметка на строителя. Жълтите павета. Там се харчат купища милиони. Толкова ли може да се задели милион, два или три да се построи на детска градина? Колко ще струва строежа на... Толкова ли струва изграждането на детска градина? Не съм правила сметки. Тук изграждането на, на обект като груп строеж е някъде... Груп строеж, говоря без обзавеждането и така нататък, е около 250 до 300 евро на квадратен метър. Така да има в грубия строеж, не можем да си оставим децата... Не, това е грубия строеж. Оттам нататък колко му трябва за обзавеждането? Не знам. Не струва кой знае колко. Казва, че не е толкова. Цели сгради строят, жилищни сгради за 4-5 милиона. За 6 некъде. Значи колко струва една детска градина? 1 милион, 2 милиона. Колко струва, да? Колко струва? Да, толкова е. 2 до 3 милиона, това е. И сега, понеже аз не съм смятала бюджета на общината, вие смятали ли сте го и... Как от този бюджет на общината, колко е всъщност бюджета на общината, кажете, за да видим колко детски градини могат да се... Да, затова как? Бюджета на държава, на общината е 2 милиарда и половина. Не, така е гласуван. Убеден съм, че не е достатъчен за всичко това да се направи. Но поне да се направят главните неща, тези, за които говоря. Но да се направят така, както трябва да се направят. Има стандарти. Има цени. Не може нещо да струва в дадена детска градина или за което ще да, ние да го купуваме по 5-6 пъти повече, отколкото струва на пазара. Защото някой спечели обществената поръчка. Вие се връщате на обществените поръчки. Да, то всичко е с обществена поръчка. А въпросът ми беше дали градина... има достатъчно пари в бюджета, има, за да се построят нови детски градини. Има, като се спести от тук, от тук, от тук и като се спрат кражбите. Откъде може да се спести? Откъде ли не? И от градски транспорт. Кражбата на горива. Може да се спести и от ремонтите, които. Пак го казвам, те са прескъпи. От навсякъде, като се поспести малко, другото, което има много дейности, които прави общината, които те са безсмислени. Давай ни 50 60 хиляди лева или там нещо спонсорира. То няма смисъл. Отиват там 10 души, най-вече кмета, заместник кмета и още няколко души и край. И затова не сте дали 50 бона. Нещо пропускате ли в приоритетите си? Сега е възможността да кажете още нещо, защото отивам към другите въпроси. Приоритетите за мен са хората и софианци. Това е моят приоритет. Мене друго не ме интересува. Добре. Господин Алгафари, кой ви издига и какъв екип имате зад гърба си? Защото няма как един човек да е специалист по всичко. И по строежа на детски градини, и по ремонтите на пътищата. Имате ли хора, с които работите и кой ви издига всъщност? Защото сте независим, обаче ми казвате, че са ви издигнали и са ви убедили да влезете в тази кампания. Да, издигнат съм и ме убедиха от граждани за общината. Разговарях с тях, може би повече от 2 седмици, обсъждахме този въпрос за моята кандидатура и аз си му казах в прав текст. Нямам нищо против да ме издигнете, но при едно условие. Образно казвам като независим. Не търпя някой да ми налага какво да направя и как да го направя и на кой да го дам, на кой да не го дам. Градил съм име 55 години, аз това име няма да го съсипя за два. И това искам да направя. Екипа, който е зад мен, с хората, с които се запознах, може така, че да, някои от тях са известни, някои не, но това са наистина уникални хора, които първо са родолюбци, това е най-важното за мене. Хора, които си обичат столицата, обичат държавата си, защото то не е само да обичат София, ти трябва да обичат цяла България. И хора, които са можещи.
хора на науката, хора на изкуството, хора на културата, във всички сфери. Има и учители, има директори на училища, защото и училищата също не са в добро състояние. Ние се научи, че живеем в 19 век. Господин Агафари, имам един въпрос, който е в контекста на вашата експертиза и той касае София. Какво ще направите по отношение на сигурността и по отношение на мигрантите в София? Тема, която много пъти в чисто експертната линия сме обсъждали с вас. Какви са вашите планове, какви са вашите намерения? Имате ли план за действие? Плановете са много и те трябва да се изпълняват много внимателно, много как да кажа, тънко точно по линията. Първото, което е за мигранти, аз като селно, че съм кмет. Кмета няма тези правомощия да направи нещо спрямо мигранти. Ма дори влезте в... Дайте да влезем, ако искате в хипотезата, че сте избран за кмет. Как ще се справите с този въпрос? Но, това е със съдействието на МВР. С тях трябва да се работи много тясно, както и за мигрантите, така и за тия луди надпревари, които са по улиците. Това и пешеходните пътеки, това са знаците. Не може на една улица, която няма и 100 метра, да имаш 3 знака за скорост. 80, 60, 40. Защо тогава си ми сложили 80, като аз след 50 метра трябва да намаля на 40? Има... Тук за булевард Брюксел ли говорите? Как го усетите? Защото всеки ден пътувам и знам, че има такива знаци. Може би има и на друго място. Едно от нещата, което си го мисля, това е да свалят всички знаци. Както, образно казвам. Да свалят всички знаци. Да свалят всички знаци. Казвам образно. Да ги сваля на земята и знак по знак да се слагат с мотив. Защо този знак трябва да бъде тук и защо трябва да бъде такъв? Така, относно мигрантите. Е, как, извинявайте, как си го представя? Събирате се с МВР и обсъждате образно. Къде какъв знак абсолютно. Да се сложи. Всеки знак трябва да се знае защо е такова ограничението. Защо тук трябва да внимаваме? Защо тук съм безпредимство? Защо тук посоката на движение така не е обратно? Защо тук, примерно, е разрешено паркирането, а тук не е? Паркингите в София. Тоест, един цялостен анализ на знаците в София ще направим. Ремонт на знаците. Някъде да бъдат свалени, другаде да бъдат вдигнати. Да, и другото, което е. Тези знаци трябва да бъдат светлоотразителни, като хората. А не пуснеш дългите, дори не го виждаш, а той е пред тебе. Добре, за мигрантите, на финал сме на нашия разговор. За мигрантите да говорите. Трябва да се говори с МВР. С тях трябва да се организира така, все пак и общината има полиция. Засегнатите квартали, там какво? Засегнатите квартали, там е ужас. Там по принцип трудно се влиза. Всеки, който може, настанява чужденци в апартамента му. В момента превеждам един такъв обвинителен акт. 58 души в апартамент са извадили. Звучи. Следователно, това означава, че или МВР не си върши работата, или няма това съдействие, тази взаимна работа между МВР и община. Входните пътища към София, лека по лека, не че трябва да бъдат затворени, но особено тези големи автомобили. Да бъдат затворени. Затворени от такива огромни коли, като бусове, които влизат. Той без проверка не трябва да влиза. Искате да кажете да се сложат такива пунктове, на които се проверява всеки един бус, съвсем, който влиза или какво? Съвсем обикновени полицаи, ако ще да бъде. Това ми напомня за... Палката, спира го и да провери буса. Тоест всеки един бус, такъв по-тежкотоварен трябва автомобил, да се спира на входа на София. Абсолютно. Защото точно те ги вкарват. Има ли ресурс за това нещо? Има ли капацитет? Няма ли се задръсти движението? Не, няма ли се задръсти. Допълнителни проблеми. Една такава проверка е буквално секунди. Спира, отваря багажника и продължава. Добре, трябва по някакъв начин. Трябва да започнем с нещо строго, за да постигнем някакъв резултат. Но така, както сме ги пуснали, ще има да си влизат, ще има да гният в камиони. Господин Агафари, да на финала сме. Последен въпрос. Има ли за вас силен ваш опонент в тази битка? Всички сме силни. Без уния двамата. ГЕРБ и Продължаваме промяната. Не, това не са кандидати. От големите формации. Само защото са от големи формации. Да влезем в хипотезата. Хипотеза. Да. Не стигате до балотаж. Къде ще отиде вашата подкрепа? Вие си обичате София. Вероятно няма да убеден се откажете да гласувате. Убеден съм и това да си го говорихме не веднъж в щаба към Ваня. Това е уникален човек. Разбрах. Но... Който иска да гласува за мен... Говорите за Ваня Григорова, да, че се подкрепите на балотаж. Който иска да гласува за мен и ме вижда като кмет или общински съветник, що аз съм и за кмет и общински съветник, номер 14. Благодаря ви, господин Агафари. Успех ви познавам в тази надпревара. Ще видим кого ще изберат гражданите на София да ръководи града ни през следващите години. Благодаря. Уважаеми зрители, отиваме към една реклама и продължаваме напред с останалите теми.